втора контрола на турска земя, какво видяхте? Коренна разлика в поведението ни на терена. Стопка, без стопка, агресия. Не, че предния матч го нямахме, но днеска наистина се пролича, че момчетата работят и като възстановяване, като послъчвата и като зоните, по-добре от първия матч. Имаме се грешките, имаме още върху кои неща да работим, но като цяло и отношението беше съвсем различно. Видяхме, че днес Иван Бандаловски беше използван като десен защитник. В първия матч беше пуснат през второто време като централен бранител. Каква ще бъде неговата позиция в официалните матчове? Решили ли сте или ще го използвате както? На всеки един. Най-доброто за и в името на отбор. Днес се появи информация, че менеджер на Димитър Бербатов Емил Данчев е заминал. Дайте да говорим за неща, които са наистина сериозни. Не, т.е. няма нищо сериозно евентуално, ако не, се стигне. Абсолютно. Всичко е сериозно. Добре, значи ще очакваме по-нататък евентуално. Добре, всичко. Благодаря.